Какво става, хора? Аз съм Ендра Геймър BG и днес играем в един сървър, който доста ме изкефи. Да, искам само да ви кажа, че си купих нови слушалки и така ще се чувам по-добре. Да, в момента в сървъра има доста хора, видите. Да. И дома неща. Хората също ще казват окей, 231, само че е малко различен от него. Тук пише, че горе на джун. И предвиждаме този джун. Ами да, хора, в този сървър мисля, че нищо няма да правя. Там не може да се построи някаква къща. Не знам какво. Да, това е сървайвъл. Не, така. Да, окей, ще случи. Извинете за това. Да, ето тук това е сървъра. Пуска ви с дома неща, както вече казах, но някой път може да ви спомня. Отгоре пише PvP, тук не пише нищо. Майче навсякъде е PvP, май. Едно тук ще го помня. Да, собствено се. Тук са евентите. Има зомби с евент, кирка евент, някакъв си честове, за тези ще са отворени. Днес ще има евент, и много евент. Да. Така. Кой е правя сега? Тук пич, където стои моят генерал. Не го знам какво прави, мисля, че го знам. Защото един мой приятел влиза с моят генерал. PvP нататък. Я видя дали мога да скоча от някъде и дали ще ми оцелее броня. Дали ще оцелея. Така, ако можеше да мине от там, ще да го направя. Но явно се вижда, че то така ще го направя. Се показва, че не може да се мине. Опа, и да видим дали има лард фрей. Опа. И няма такъв лард. Да видим лардовата обаче. Значи. Enchantment и... Значи. Добре. Айде да има какво от кафе. Да, аз тук Да, аз тук. What the fuck, този пич
ми метна малко жълто. Да ще му убирам след храната. Как отпадим, такова ще вземем. Да, сега ще го изберем. Добре, кактус не може да... Факс. И да. Знам, че се осамотих, това беше нарочно. Ами, да, събрах си достатъчно пържоли и отивам на Warp Survival. Айде да отиваме на Warp Survival. И да, сега ще почне и това ще се опитам да го убия. Да, то ще се опитам да го убия. И го убих. Yes! Чай то го убия. Ами то не мога. Взех му нещата. Yes, браво се намери. Така, ако умреш си имам резерв. Там да знае, че след PvP-то е. След това е PvP. То ще направя как ще се яресна. Да. Да видим дали тук може да строи. Не. Не може. Ще да се бъгна в нещо. What the fuck? Добре, как може да ми строи още? Еба всяката къща топи се е направил. Ето вижте. Вижте яката му къща. На този спич. Нова кефи такаш. Не. Ами ще правя правица на това. И в този епизод няма да правя нищо. Просто и така ще обикалям. Yes, прескочим. Ами това ще е за епизода. Надявам се да ви е харесал. Чак толкова много. Не чак толкова много. Абонирайте се, оценяйте, не забравяйте да дадете позитивен вот с този клип. И